Днес с вас ще вземем нов урок по човекът и обществото. И той се казва Дунавската равнина, най-преобразената природна област. Но преди това нека да направим две упражнения. За първото, погледнете на дъската, нека да решим заедно кръстословицата и да видим какво ще получим в зелените квадрати. Аз ще ви чета въпросите, а вие ще отговаряте. Как се нарича ниска обширна земна форма, по-висока от низината? Равнина, точно така. Как се нарича изпъкнала земна форма с различна височина и очертания? Планина. С какъв цвят е означена Дунавската равнина на картата на България? Зелен. Как се наричат всички земни форми от природното лице на България? Да, повърхнина. Коя река в България е гранична и плавателна? Дунав. Как се нарича житницата на България? Добруджа. Точно така. Какво получаваме в зелените квадрати? Низина. А какво беше низина? Да, много ниска и равна земна форма край река или море. Това с вас го учихме в трети клас по човекът и обществото. Сега, за второто упражнение, погледнете към картата на България. Колко природни области има и как се казват? Кой ще ми отговори? Да, Дунавска равнина, Старопланинска област, Преходна област, Рило-Родопска област, Черноморско крайбрежие. Точно така. Сега запишете в тетрадките заглавието на урока. Дунавската равнина, най-преобразената природна област. Първа точка – местоположение на Дунавската равнина. Погледнете заедно на картата с мен. Къде се намира Дунавската равнина? Тя е най-северната природна област у нас. На север граничи с река Дунав, а на юг с Старопланинската област. На запад опира с границите ни с Сърбия, а на изток до Черноморското крайбрежие. Точно така. Хайде сега, отворете учебните тетрадки на страница 22 и 23 и нанесете западната и северната граница на Дунавската равнина върху картата с съответните условни знаци за държавна граница и за река. След което очертайте с червен цвят границите на Дунавската равнина с другите природни области. Браво, деца! Много добре се справихте. Сега запишете в тетрадките втора точка. Природното лице на Дунавската равнина. От запад на изток Дунавската равнина става по-широка и по-висока. Затова я наричат хълмиста. Ето е една от най-високите точки на Дунавската равнина. Тя е край град Шумен. 502 метра. Недрата на равнината са богати на варовици, каолин и каменна сол. Зимата в Дунавската равнина е студена, духат силни северни ветрове и падат дълбоки снегове. Лятото е горещо и сухо. Най-малко валежи падат в най-източната част – Добруджа. Можете да разгледате в учебника Дунавската равнина през различните сезони. Дунавската равнина се пресича от много реки.
Те са пълноводни през късата пролет, когато се топят снеговете в Стара планина. Част от водите им се събират в язовири и се използват за напояване през сухото лято. А сега още една задача. Хайде да откриете на географската карта 3 големи реки, които пресичат Дунавската равнина, и да ги запишете в тетрадките си. Да, Огоста, Искър, Осъм, Янтра, Русенски лом. Точно така. Сега запишете трета точка. Преобразената равнина. Най-голямото богатство на Дунавската равнина са нейните плодородни почви. Заселването на хората е преобразило равнината. Те са изсекли горите и са разорали обширните тревни пространства, за да ги превърнат в ниви и градини. Това осигурявало прехраната им, но нанесло вреди на природата. Днес местата, в които дивата природа е запазена, са обявени за защитени територии. А сега погледнете заедно с мен на дъската схемата за опазването на природата. Тук ще въведем два нови термина – природен парк и резерват. В Дунавската равнина има 3 природни парка и няколко резервата. Природен парк са по-малки по територия от национален парк и обикновено по-големи от резерват. Може да бъдат в границите на национален парк. Резерватите обикновено са по-малки по територия от природния парк. Може да бъдат в границата на природни паркове. Езерото Сребърна е резерват, включен в списъка на Световното природно наследство. Той също се намира в Дунавската равнина. Погледнете колко е красиво. А сега ще направим няколко упражнения за затвърдяване на наученото от нас през този час. В първото трябва да попълните липсващите думи, подходящите. Аз ще чета, а вие ще ми казвате коя дума да запишем. Дунавската равнина е разположена изцяло в Северна България, точно така. На север граничи с река Дунав, а на североизток с западната Румъния. На юг достига Старопланинската област, на запад е ограничена от границата с Сърбия, а на изток от Черноморското крайбрежие. Браво, деца! Справихте се отлично! Нека да погледнем и следващото упражнение. Тук трябва да попълним с подходящи думи текста. Дунавската равнина е широко отворена на територия, което улеснява проникването на студен въздух, през зимата и на горещ въздух през лятото, точно така. През зимата духат студени северни ветрове и падат дълбоки снегове. Тук коя дума ще използваме? Да, лятото е сухо и горещо. Най-малко валежи падат в източната й част. Добро, Джон. Точно така. Сега аз ще ви чета твърдения, вие ще казвате дали са верни или грешни. През Дунавската равнина протичат много реки, които се вливат в река Дунав. Вярно или грешно?
Точно така, вярно е. Ние с вас разгледахме много от тях. Огоста, Искър, Вит, Осъм, Янтра, да. Хората са изсекли горите и са разорали обширните тревни пространства, за да ги превърнат в ниви и градини. Да, и това е верен отговор, вярно. В Дунавската равнина се добиват полезни изкопаеми като каолин, варовик и каменна сол. Разбира се, че е вярно, точно така. Русе, Плевен и Добрич са най-големите градове в Дунавската равнина. Грешно. Русе, Плевен, Видин, Шумен са най-големите градове в Дунавската равнина. Река Марица протича през Дунавската равнина. Разбира се, че е грешно. Река Марица е в Южна България. Добруджа е най-западната част от Дунавската равнина. Грешно. Най-източната. Езерото Сребърна се намира близо до град Видин. Грешно. Къде се намираше езерото Сребърна? Да, до град Силистра. Браво, деца! Справихте се отлично. А сега нека да обобщим урока. Местоположението на Дунавската равнина. Дунавската равнина е най-северната природна област в България. Природното лице на Дунавската равнина. От запад на изток става по-висока и по-широка. Недрата са богати на варовици, каолин и каменна сол. Зимата е студена, а лятото горещо и сухо. Дунавската равнина се пресича от много реки. Преобразената равнина. Най-голямото богатство са плодородните почви. Също така природните паркове, които са 3 на брой, и няколко резервата. Днес научихме и 2 нови понятия. Природна област и резерват. Нека да припомним отново какво е природна област. Голяма част от България са сходни природни черти. Повърхнина, води, почви, растения, животни. Резерват. Защитена територия, където се опазват от изчезване редки растения и животни. Някои резервати се намират в националните и природните паркове. Точно така. Браво! Днес, деца, се справихте отлично. Бяхте много активни, любознателни, внимателни и старателни. Сега само запишете за домашна работа. Задача 1 и 2 от учебната тетрадка на страница 8 и ще направите в тетрадките си описание на западната част на Дунавската равнина. Благодаря.